В Държавна сигурност има няколко служби, които се занимават с скрития транзит. Те имат различни имена. Скрития транзит е контрабандата. Скрит транзит се нарича, защото това беше официална политика на държавата. След падът на комунизма, бивши служители на Държавна сигурност продължиха да ги експлоатират. Вече в условията на пазарна икономика. Контрабандата е едно важно перо за сивата икономика. През 1998 година тези канали преминаха в други ръце. Основно в ръце на хора от силовите структури, силовите групировки от 90-те. В началото основната стока, която се контрабандираше, бяха наркотици, хероин. Но с времето самите тези фигури установиха, че контрабандата е по-безопасна. А също толкова печеливша. Ние винаги сме се концентрирали в контрабандата, на стоки, наркотици и каквото и да е било друго, но контрабандата е незаконна дейност. Продължава проблемът с стотиците тежкотоварни автомобили, блокирани на границата ни с Турция. Здравейте от контролно-пропускателния пункт Капитан Андреево. Измишльотината на време на лаборатория и ще караме пробите в София. Те са там и бедства. Проблема с преминаването на хладилните камиони с плодове и зеленчуци през турско-българската граница започна, когато държавата прекрати договора за наем на частната фирма, която повече от 10 години стопанисва лабораторията. Сега държавата, виждате, какъв хаос създаде. Ключовото тук е, че тези дейности като ветеринарния контрол и фитосанитарния контрол са били отдадени на две компании, имат лиценз за лаборатория, наемат под наем цялото пространство, което може да се наеме. По този начин те ограничават конкуренцията и никой не може да стъпи на този пункт. Товароразтоварачите на една фирма, лицата отговорни за товара на същата фирма. Лабораторията на същата фирма. Там говорим за интереси, които са в размерите на милиарди. Едни хора направо си направили част на митница, направили си казино, паркинг, лаборатории там. Те казват, кои камиони ще се проверяват, къде ще се проверяват, дали ще се проверяват. Цялата организация на работата е направена от една частна фирма. Те на практика управляват инспекторите на Българската агенция по безопасност на храните като техни служители. Професор Дъсколов, мисля, че казваше, даде пример, че на другите гръчно-пропускателни пунктове има по 20-30 лаборатории. А тук е само една. Едно първи. Ами казвам се Христо Дъсколов. Професор съм по безопасност на храните, а по-настоящем съм изпълнителен директор на Българската агенция по безопасност на храните. Граничният контрол не е просто контрол. В случая с капитан Андреево, това не е просто граница на България. Това е граница и на Европейския съюз. Това е най-големия сухоземен, всъщност граничен пункт на целия Европейски съюз. В годишен план през него минават над 300 000 тира, което е ужасяващо като брой. 70 000 от тях са всъщност натоварени с храни, които подлежат на контрол от страна на нашата агенция. И вие може да си представите какъв огромен ресурс е хвърлен, така да се каже, в ръцете на една фирма с съпътстващи приходи, свързани с това. Проверка на граничния контролно-пропускателен пункт Капитан Андреево. Стотици хладилни камиони задръстиха входа на България при Капитан Андреево. Свидетели как се отнема един бизнес? Българията е граница 3 дни. От Министерството на земеделието вече са изпратили нотариална покана до частната фирма да освободи помещенията, защото според тях договорът за наем е нищожен. Всъщност ние отново върнахме изцяло държавата на граничния пункт Капитан Андреево. Изкушение има на тази граница, но въпросът е да можеш да отстоиш и да знаеш защо си тук. Когато е бил пикана внос на цитруси, те са установявали около 2% положителни резултати. Когато ние започваме дейността, те стигнало до 50% замърсени продукти. Тоест всяка втора фактически кола е била с завишено съдържание на пестициди, което е над допустимите граници.
Над 10 години една след друга две фирми с общи служители изследват растителните храни за остатъци от пестициди на границата. Цената за едно изследване е 420 лева с ДДС. Сумата, която държавата събира за самата проверка на храната от фитосанитарните контрольори, е по-малка. 60-70 лева такса на камион сочат фактури на превозвачи от границата. Разбирате ли, държавата нямала ресурс. Държавата някакси нямала 3 милиона на година, за да си събере 50 милиона. И таксите са събирани от Евролаб, включително и държавните. И какво се е отчитало към бабаха, ме е трудно да кажа. Обектите, които приготвят храна за деца и ученици, попадат в категорията рискови и би трябвало да бъдат следени редовно. Ресурсът на агенцията по храните обаче е ограничен, а всяка проверка струва пари. 25 души са проявили симптоми на хранително отравяне. Семейство от Дупница се отрови с храна, мъжът почина, съпругата му е приета в интензивното отделение на общинската болница. И как обработваш на смяна над 80 проби? При условие, че имаш две машини и същите машини ги има и целахи, които обработват максимум на 24 часа, 25 до 30-35 проби. Това са моите съмнения, че е възможно и да са печатали просто протоколи. 25 души. Над 80 деца от Варна са съмнение за хранително отравяне. Съмнение за хранително отравяне в детска градина Звънче във Варна. 8 деца след обед са се оплакали от стомашни болки и повръщане. Връщане в спешно отделение на многопрофилната болница Свети Пантелеймон в Ямбол пристигат повече от 20 деца. 12 ученици от спортното училище в Пловдив са в болница след хранително отравяне. Миналата година средно на ден са спирани 6 тона храни заради завишено съдържание на пестициди. За юли 21 година няма нито една отхвърлена партида, нито 1 килограм сток. В момента Българската агенция по безопасност на храните отхвърля 22 тона храни на ден. Това се е случило през 2012 година по време на първото правителство на Бойко Борисов. През заместника на Мирослав Найденов, който беше заместник земеделски министър в това правителство. Той е отворил вратата, през която са минали тези хора. Това са помещенията, които Българска агенция по безопасност на храните предоставя за ползване на фирмата Евролаб 2011. Никога държавата не е имала лаборатория тук. Формално шофьорите са имали избор да изпратят пробата за изследване в София, в държавна лаборатория, или всичко да се случи тук, на място, в частната лаборатория Евролаб 2011. При нас е 420 лева с ДДС, а в държавната лаборатория 504 лева с ДДС и там престоя 15 часа за камион, при нас е един, по час и половина. И къде бяхте избрали да се изследвате? Има една граница, едно КПП, което е от изключителна важност и което, ако се контролира, който го контролира, може да казва какво влиза в цяла Европа и какво не влиза. Съответно, там говорим за интереси, които са в размерите на милиарди. Дами и зрители, представя ви кандидата на ГЕРБ за кмет на София, Бойко Борисов! Добър вечер, господин Борисов. Добър вечер. На фона на политическите трусове в управляващата коалиция, белязани с взаимни обвинения и тежки думи, една друга история от последните седмици, пункта Капитан Андреево, също се превърна в своеобразен зрелищен сериал с елемент на трилър. Капитан Андреево. Капитан Андреево. Капитан Андреево. Кадрите са от граничния пункт Капитан Андреево. Изведнъж колегите от митниците взеха да хващат огромни суми пари. Рекордна пратка пари задържаха на Капитан Андреево над 1 милион 600 хиляди евро. За два дни на граничния пункт пък са установени три подобни случая с недекларирана валута. Аз използвам повода обаче, това, че управителя на фирмата е тук, за да го попитам все пак, възможно ли е, без логично вие да знаете, ваши служители, служители на гранична полиция. Сега няма да го кажа така, буквално хипотеза залагам, хвърляме в пространството, но да е редно да попитам да си затварят очите. В договореност, да, разбира се, не може да отговаряте за всичките служители. Абсолютно невъзможно е. Невъзможно е. Както казахме, там присъстват служители на няколко служби и институции. Те се обръщали към шофьорите с думите: няма ли почерпка, чорба или кафе.
Ако някой откажал да почерпи, започвала щателна митническа проверка. Много мащабна схема, в която да са намесени служители от абсолютно всички, нали, служби, които са на капитан Андреево. Служителите, които са там на граничните пунктове, се носят легенди. Здарова, Куржо! Аля, Куцелап! Кой искаш? Контролни отправи! Мави, парата! Мави, знаеш кое? Мави! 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 Лок тормоза! Нали разбирате, че ви става така някакси смешно и жалко, че в България това никой, нали, от институциите не иска да го види. Препариран лъв беше задържан от митничари при опит да бъде контрабандно прекаран през граничния пункт капитан Андреево. Не е нормално един български професор да кара Фиат Пунто, нали, а пък един негов служител на границата да кара Мерцедес последна дума, нали, на техника. Тези хора имат къщи, които вие никога няма да имате, най-вероятно, и аз няма да имам. Така че много се надявам все пак да се хвърли някакъв поглед върху това състояние и това безобразие да приключи. Така, аз се направих труда и видях, че фирмата ви е регистрирана на 12.10.2021 година. Какъв е произходът на средствата, тъй като фирмата е чисто нова? Питахме го, вие имате ли връзка с предишната фирма? Той каза не. Питахме, вие познавате ли Ами? Тези лица, господин Бачийски, не ги познавам. Как е закупил цялата тази техника, която да прави фитосанитарния контрол там? Защо това е лаборатория? Ако това твърдение е вярно, че оборудването струва 2 милиона, вие сте го купили, нали, какъв е произходът на средства? Не ви разходва на средства от оборота, който е натрупал дружеството. Но вие сте почнали да правите тази дейност от ден първи, съответно сте нямали все общи оборот. Не, просто как се случва да имате оборудване преди да имате оборот? Как може 10 години да няма камери и да няма нито един запис? Тоест и през цялото това време е нямало... Нямало никакви тестове на камионите, които на това ли на Еврологистик с собствеността на фирмата е свързан Размик Чекарян. През годините го сочат като близък до криминално проявените Красимир Каменов Къро и Христофорос Аманатидис Таки. Тоест, вие твърдите сега, че двете фирми са свързани, вие сте взели оборот от това, че нас сте сложили в другото. Това ли казвам? Вие, че са свързани? Не, твърдите, че са свързани. Към 15-ти ме очаквам още една техника такава. Да, на това се изтезват пробите. Бях предупреден, че влизам във война с най-големия бос на БАП. Оперативната информация беше, че това е Размик Чекарян. И втората оперативна информация говореше за Таки. Да не забравяйте, че зеленчуковата боса Слатина е на Таки Къл. Огромното количество кокаин, открито на борсата в Слатина. Става въпрос за над 600 кашона, в които е вградено огромно количество кокаин. Предполага се стотици килограми. Наркотикът беше открит в петък вечерта в два камиона в кашони с цитрусови плодове. Единият камион беше на зеленчуковата борса в Слатина, а другият между София и Ихтиман в близост до магистрала Тракия. Според наша информация, единият от задържаните е бившият шеф на столичната митница Красимир Кермечийски. Споделяте ли мнението, че сегашният главен прокурор пречи за по-доброто функциониране на правосъдната система? Да. Е, тогава защо напускате правителството? Заради Македония! Македония! Има връзки както към Кърл и окръжението му, така и към партии, като ГЕРБ, едната партия и другата партия има такъв народ. Става въпрос за един адвокат, който е адвокат на Таки. Неговият син е активист и бивш депутат на Има такъв народ. Даже в момента е съветник на Ива Митева. Пункт, капитан Андреево. Чакайте, искам да поговорим за това. Ма не, аз ви казвам, не, нямате нищо общо. Добре, искам да припомним. Няма нищо общо с граничната. Приличам ли ти на граничар? Не, капитан Андреево, Капъколе. Не знам за Капъколе. Не ме ли разбирате? Що ме питате за Капъколе? В парламентарната комисия по превенция и противодействие на корупцията се сформира
странна коалиция от депутати от ГЕРБ, ДПС и Има такъв народ, която сякаш подкрепи частната компания, която оперираше на Капакуле. Да разбирам, че няма нищо по неизпълнение на вашия договор, така ли? Аз лично не виждам никакъв проблем. Значително ли са разходите, които държавния бюджет прави за тях? Откакто се занимавате с тази дейност, има ли проверки от ГДБО, от ДАНС, от гранична полиция и всяка друга компетентна институция и как са свършили това на въпрос? Както се занимавам с тази дейност над 10 години, нито едно нарушение не е констатирано. От НАП всяка година сме имали, последната една година имахме около 4 проверки. Нито една няма констатирано, нито едно нарушение. Се радвам, че господин Димитров събра кураж да каже истината, която той смята, че е истина. Не, аз нали ви казах на предното заседание, че в този сигнал се съдържат данни за корупционни и неправомерни действия от висшите етажи на управлението на страната. Известно е, че Таки има топли връзки с Делян Пеевски в покрай съжителството им в Дубай. Един политик, за който знаем, тъй като има запис, който е бил посредник между хората на Таки и бизнесмени, които са искали да създадат конкурентен бизнес, е Георги Станков от ГЕРБ. Търсете го него в парламента. Рекордьорът по преференции в страната на тези избори е доктор Георги Станков. Глас на роден, глас Божий, кому им да кажа. Печели 14 000 преференции всеки път, когато се явява на избори. И тези преференции се свързват с пари от този пункт. Тя пътува с хикс на брой коли, с множество мъже, едри, големи, охрана. От какво има да се пази този човек? Мафиотска схема, на която са и Румен Порожанов, и Десислава Танева, бившата министърка. Госпожо Танева, вие спокойна ли сте, че няма да има апартамент гейт срещу вас? Аз казах с ясно декларирани доходи, да, те наистина бяха значително високи, особено за времето си, да не говоря за възрастта ми. Да излъжем Европа, за да не ни спре парите. Това каза министърът на земеделието Десислава Танева. Скандален видеозапис показва как Танева уговаря земеделци да премълчават за злоупотреби с евросредства по време на консултативен съвет с тях. Ви предлагам да се придържаме, че нямаме такива измами и всичко е наред, защото иначе и това ще не са. Но сега да се хвалим какви измамници сме, утре, нали ще кажат, значи не трябва да получавате тази помощ. Така че има много хляб за прокуратурата, която, както знаем, не се занимава обаче с всичко, което е свързано с ГЕРБ. Но не пипайте организираната престъпност. Ще настане хаос, който... Тези дни стана ясно, че активист на ГЕРБ дългогодишен е и председател на Общински съвет в Свиленград. В момента е адвокат, процесуален представител на Евролаб. Това е запазената марка, да не забравяме, на господин Бойко Борисов, за когото американските служби пишат, че е замесен в трафик на метамфетамини. По данни на ЦРУ, докато е бил главен секретар, е закрилял трафикантите. Държа се много прилично, но поне аз не съм свикнал да ми се говори с такъв тон. Аз съм много почтителен, уважителен, виждате. И вие видяхте, финала на тази подготовка предварителна беше всъщност 19 май, когато всъщност ние отново върнахме изцяло държавата на граничния пункт Капитан Андреево. Върка на граничния контролно-пропускателен пункт Капитан Андреево. Стотици хладилни камиони задръстиха входа на България при Капитан Андреево. Бургарията е граница 3 дни. Имахме предварителна информация, че всеки наш опит да възстановим държавните функции там ще бъде посрещнат с саботажи. Много е топло в залата просто. Колко време трябва да чакат тия шофьори? Знаете ли колко стока се разваля вътре в тия камиони? Това е подигравка с човешкия труд. Свидетели как се отнема един бизнес, който сега държавата вижда такъв хаос създаде, ще стане ясно, че не може да го
управлява този процес. След намерението на държавата да обяви договор с новото дружество за нищожен, започват серия от заплахи. В рамките на следващите няколко месеца двама народни представители и трима висши държавни чиновници бяха заплашени. Намеса на жандармерията помогна на агенцията по храните да обработва товари и възстанови трафика на хладилните камиони на капитан Андреево, след като в продължение на 4 дни той бе възпрепятстван. По думите на Христо Даскалов, 30 здрави момчета не позволявали на служителите на агенцията да заемат работните си места. Има поръчки, които не са удовлетворени. Субстанции, които не са минали. Адвокат Еленков, отправете писмено запитване до Централно управление. А в качеството си на какъв ще го разтоварвате? Аз нарушавам според вас закон, защо не ме арестувате? Вие нарушавате закона? Да, и? Да. Добре, нека и това ще бъде отразено. Колко пари ви предложиха? 500 000 на месец. Отутре охрана за заместник земеделски министър Иван Христанов заради заплаха за живота. Новината обяви премиерът и обвърза казуса с фитосанитарния контрол на капитан Андреево, който държавата си върна. За заплахи съобщават още двама депутати, както и новия директор на агенцията по храните. Просто ми казаха по-далеч от границата. Не ти трябва там много да се сипахаш, както се казва носа. Интелигентните и аморалните типове са страшни хора. За тях предполагам, че парите, нали, и то парите взети по всякакъв начин, това е кредото в живота им, а ние посягаме на най-ценното за тях. Продължавайте, така харесва ми. Скъпи братя и сестри, моля за внимание. Моля за внимание. Говори ви Ахмед Доан. Аз съм инструмента на властта, който разпределя порциите на финансирането от държава. Това е важен. Вашето присъствие тук знак за какво е? Показ. Не мога. Не съм отговор сам. Не разбирам. Аз просто идвам на гезме. Които са дошли за 30 лева. Тестираме за нафтата и безплатната вода. Айде, ходи. Горещ политически ден. Председателят на парламента Никола Минчев беше отстранен. Това се случи с гласовете на Има такъв народ, ГЕРБ, ДПС, Възраждане. От днес изтеглям министрите на Има такъв народ и слагам край на тая коалиция и на тая агония. Това е. Гласуването днес в сградата зад мен беше определено неколкократно и от политици, и от анализатори като знаково, защото през следващата седмица предстои да се гласува внесения вот на недоверие към правителството. Именно тогава ще се разбере кое съединение прави силата. Докато депутатите гласуваха в Народното събрание, отвън се събраха хиляди хора на две демонстрации с противоположни искания. Изненадващо на площада дойде лидерът на ДПС Мустафа Карадая, заедно с депутата от движението Делян Пеевски. Кажете как ще гласувате на вота на недоверие? Парламентът е оттам за процесуалната власт, господа. Но имам аз такива инструменти като нея. Те е шеф на фонд за неделя. Министри, замминистри, дейци, вице-премиери. Привържениците на ДПС пристигнаха с десетки организирани автобуси специално за антиправителствения протест. Те бяха от райони, където ДПС са първи на изборите, като Кърджали, Разград и Шумен. Абе, те даже не се опитват да ви излъжат, да е така, да ви стане драго, като ви лъжат. Те ви лъжат безсрамно. Те ви лъжат безсрамно. Това е в момента действителността и ние, за съжаление, трябва този път, един път не стана, втори път не стана, трети път избори, всички се уморихме наистина. Четвърти път избори, лошо ми става, като чуя за избори. Избирателната активност на изборите в неделя е била 40,5%. Към страната ниска избирателна активност. Какъв ентусиазъм и възторг сме гласували днес до този час? Тя България ще препъде. Но, що годе да върнем нормалния живот, който имаше при нас?
Мой гост е момчето, което бе прибито от полицаи по време на протеста. Броят на студентите в България намалява за последните 5 години. За овчари в момента и така се търси агнешко месо и овчо в цяла Европа, че просто в зеленчукопроизводството. Но той нямал, защото бил IT специалист. Нито едно свободно място за овчари няма обявено в бюрата по труда в цялата страна. Така се оказва, че призивът на премиера Борисов младите хора да се занимават с овцевътство може да се реализира само в сивия сектор. Снимай вътре, бия бюра. Отново. Пожелава честитка мандат, пожелава ви здраве. Ще го души, бе, пич! Ще го души, така бе! И съвместна работа с съдебната власт за името на българските граждани. Виждайте когато трябва и дай Боже да можем да обсъдим условията за вашите деца. Те първо започва нашето. Ще управлява България. Може да се случи с номер 40 с нашия приятел Делян Перски. ДПС най-добрите! Най-хубавата партия! Най-европейската! Най-готините! Най-красивите! Приключихте ли за днес? Да. Доволни ли сте? Естествено. А вие откъде сте? От Испери. Вие цял ден сте пътували до тук? Да, да. Сутринта 2:30 тръгнахме, до сега сме тук. Как се организирахте да дойдете? Що? Мисълта ми е кметовете и всичко. Да. Какво направихте? Кое? Те ви организираха, така ли? Не, сами са се души. Сами. Никой не ги организирал, сами са се души. Къде сте? От Разград. Кмет ли сте там? Да, на община Лозница. Вие ли ги организирахте хората? Не, ни партийно си приятно ми е. Да. На Росенец също бяхте, нали? Разбира се. Ние сме там винаги, където трябва да се защитава демокрацията. Много душа! Тези хора са върха на мафията в България. Те са изключително опасни. Много млади хора са умирали от инфаркт или инсулт, без да бъде открита външна намеса. Сега, безкрайен страх не, но притеснения естествено. Притеснения за мен, притеснения за семейството ми. Те и техните семейства са били заплашвани, за да си вземат болнични и да не дойдат на работа. Тя дали са ми една документация. Да? Това е добро отношение за неизсилване нещата. И то може да е регулярно. Всяка партия си има, така да се каже, обръч от фирми. Подкрепят една или друга политическа сила. Това не е лошо в крайна сметка. Не е лошо, разбира се. Това е политическата сила се отплаща по някакъв начин на фирмата. И това е верно, да. Нали? Верно. Да. За юли 21 година няма нито една отхвърлена партида, нито един килограм сток. Всеки в тая зала, който е извън ГЕРБ, трябва да знае, че ако гласува каквото и да е с ГЕРБ, ще бъде предател към гражданското общество. Значи, ако ние станем и ние така успешни бизнесмени, можем евентуално да се надяваме на добър бизнес, ако дойдете. Можете. Особено много е важно какво ще подкрепите. Да, да, да. Ясно е. Разбрах. Да, вие поне се го признавате. ГЕРБ обяви, че ще внесе вот на недоверие и поставя пред изпитание правителството на малцинството. Ние сме тук не за да крепим корумпираното ви и некадърно правителство, а за да го свалим. И ще го свалим. Виждате, против правителството са от ГЕРБ, СДС, ДПС, Възраждане и Има такъв народ с общо 125 гласа против правителството. Това правителство бележи провал във всяка една сфера. Наистина не желая повече да съм депутат и да ги гледам тези хора. Съжалявам. Аз не се чувствам добре. Морални, честни хора, достойни, не могат да оцелят в такъв парламент. И въобще в парламентите. Това съм го казвала многократно и продължавам да го твърдя. Ние не можем да се гледаме вече в очите. Всичко това, което се случва в българския парламент, смятаме, че в момента слага един достоен некролог на работата на това народно събрание. Празник на демокрацията. И във всичките си действия да се ръководи от интересите на народа.
Нека тази клетва ви води във вашето решение в утрешния ден. Благодаря ви. Йорданов, заповядайте, займете мястото си. За изказване, колеги. Бих казал обаче, че ги изненадахме. Аз съм сигурен, че никой от тях не е вярвал, че ще се наложи да схвалят правителството, за да се върне Масрафа там. Никога не са вярвали, че ние ще посмеем. Привържениците на правителството реагираха с разочарование на факта, че вота на недоверие успя. Аз лично съм ужасно тъжна. За мен това, което се случва, е неприемливо. За пореден път България да попада в ръцете на мафиотите. Почти всички фигури от сваленото управление излязоха на площада. Малко след като вотът на недоверие мина, протестиращите започнаха да скандират победа, а симпатизантите на ДПС направиха специален кордон за Пеевски. Искам да кажа, че беше чест за мен да вода правителство, което беше свалено от господин Пеевски, от господин Борисов, от Слави Трифанов и от госпожа Митрофанова. Капитан Андреево стана носител на доверието, стана канал за вярата на хората и стана сигнала, който дори ние самите имахме нужда да излъчим, че ние няма да толерираме схеми и корупция. Заедно можем да постигнем целите, които имаме всички. Да ядем по-чисти храни, по-незамръзени и с истински, същински контрол, а не имитация на контрол. Винаги трябва да има някакви хора, които да си плюят в пазвата и да го направят едно нещо. Колко лесно падат тези схеми? Ето, едни хора свалиха схемата, най-голямата схема, я свалиха буквално за месеци. Все някой трябва да я свърши тая работа. Така че последния слой на защита няма да бъдат нито НСО, нито жандармерия, полиция. Хората, които застават зад нас, са тези, които ще гарантират, че ние ще имаме възможност да си продължим работа.